иска сега да стане. Хайде, ще станеш, ще станеш. Ще станеш. Чакай се. Много тежко. Не, това не го мърди. Но то много тясно ще Не, няма. Ето като тропка. Кажи нещо, Ани. Сега това иска да го пипа. Едно дете, тук се приказвахме, едно дете вика цялото, едно момиченце вика на няколко месеца, цялото в пъпки, завела го е на болницата и казали са от голямата жега, ма цялото вика от тук, ето е блокове. Цялото в пъпки. Викам и моето дете е това да не го дъвчи. Йоанче, не дей, мамо, това да го дъвчиш. Мерси. Вики, тази водичка е за теб, обаче пие от чешето, не от чашата. Чули ме? Искам от чешето да пиеш. Айде. Дай, ще ти го отворя, чакай се. Ето виж, до 6-12, до 2012 година е годно. Къде е Тати? Тати! Лело! Къде си, Лело, да пиеме кафе заедно? Лело! Дела!